Че издържам и двамата, че ви бия. И тебе и не, че много кача, ли си пас. Подарявам ти този тав задължително на тебе. Пиеш и тав по принцип. Да. Искам първо да ми кажеш дали си имаш гадже. Не. Имаш си бивш. Имам. Искам да извънеш най-добрата ти приятелка и да кажеш, че тази година няма да празнуваш Трифон Зарезан, а Свети Валентин с бившия ти. Добре. Ало, Да. няма да празнувам Свети Валентин на Трифон Зарезан с Рос. Я включи камерата. Не мога, той е тук, чакаме с букет цветя и ми предложи. Ще ме баваш, бре. Дай да го бия. Ма не мога, той вече е в една рейса. Не, къде дойде, къде ще го празнувате този Свети Валентин? Отех. Че издържам и двамата, че ви бия. И тебе и не, че много кача, ли си пас. Ма какво да направя, бе, човече? Мисля, като го видях и направо... Букето и направо ходи, не знам, го подари на никаква баба. Ама аз го обичам още. Да, сега че виж, като се качим горе, ще свалим всичко през 16-та. Айде ще се чуем след малко. Искам да дадете един тав за най-добрата ти приятелка задължително. Задължително. Това е най-готината приятелка. Вика, ще изфърим от 16-ти етаж. Вика да дадеш букетите на кой? На някоя На някоя баба. Обичайте се, ако не се обичате, Трифон Зарезан. Вие, аз и бивша ми. И се веселете със Став. Yes.